Гледай сега, тук в задния двор го приема, в предния двор му се хъска горе. Кой на кого? Марин, значи Чико като отида е така към него и Марин по някой път му хъска, ако е отпред. А когато е тук в двора, Марин да дойде да си играе, какво права, да. Да. Гледай се. Гледай. Виж, никакви идеи за агресия, нещо за... Не, няма. Я гледай. Марина, къде са мъжна там, бе, пиле? Я излез тук да си поиграйте.